И здравейте YouTube, аз съм FGOSBG, a.k.a. GamerOTF и това е едно клипче за DDC Night. Нали, сервърът беше спрян за около един месец вече сервърът не е пускан. Така. И да, това е едно клипче, така се каже, с новината, че DDC Night отново ще отвори с ново IP, с нов порт и с нов world, с всичко ново. Значи всичко ще бъде подменено с нов хостер, защото стария хостер се отказа да хоста сервера. И да, заради това ще купим хостер. Само 2 секунди. Пробвал съм си така. И ще купим хостер, за да направим сайта, за да направим за да пуснем сервера. И само 2 секунди. И това е сайта. Това е сайта. IP-то ще бъде с... Този IP-то в момента не го знам, защото не сме купили сайта, не сме купили хостинга, но това ще го направя утре и ще пусне вече сервера. Значи сервер ще се хоста от 5 GB RAM, само че с друг бъкет, т.е. това е за вас не ви интересно, т.е. не ви пука чак толкова, но самият бъкет ще бъде т.е. оригинален и сервер няма да лагва, например всякът, т.е. ще може само колкото си искаме погини, няма да има никакъв лаг. Да, ще се хоства с 5 GB RAM, но този бъкет т.е. самият крав бъкет е оригинален и т.е. ще има контролен панел, т.е. ако някой белеска през сервера, това там ще ми пуснат на телефона или нещо такова, я ще пусна сервера. Няма да има такива фейлови сервера да спира през половин час и да крашва. Там има protection of food, 99% от самият хостинг. Има protection за food, от crash има protection, от всичко, почти всичко има protection, от 99%, т.е. 99% е самият protection и мисля, че е достатъчно, защото има защита от DOS. Това е най-важното. Така. Само 2 секунди. Така. И да. Мъфа да. Така. И това е най-важното, което трябваше. Да, това е нашата Facebook страница. Значи до 2 дни сервер ще бъде пуснат, само че поне 5-6 часа ще правим спална, ще правим уроите, евентите там, често и глупости работи. Това ще бъде направо готово. Значи не съм направил за Kickstart и за ранковите, защото правото станаха в стария хостер. И аз съм ги взел, защото някой хакна сервера или стрихаш ли са, той ли го изтри, той не искаш да хоства. Но него няма сервер, нямам нищо обидно към него, просто пак оставяме фърата. И да, и друго сега, харесате нашата Facebook страница, ако искате за повече информация. Така. Но нашата страница не е платена, защото от тук аз съм намерен в Германия и нямах да плата самият хостер, т.е. да плата от samoshosting.bg и ще накаря някой родина да изпрати SMS, за да го пуснат. И за сега, че който иска да праща SMS за ранкове, за бяха ранковите, само да се сета, за VIP, Elite, Warrior, чакай, VIP, Elite, Warrior, Legend и VIP, Elite, Warrior, Legend 5 Elite, Warrior и Roach. 5 ранка са май, не. VIP, Roach, Elite, Legend. Там някъде пичове. Така. Около 5 ранка, който иска там, т.е. аз ще го напиша. Който иска там в описанието на клипа ще напиша там работите, които
направо на всяка команда какви, т.е. всеки вип какви команди ще има и всяки глупости. Още не съм го написал, но ще го напиша, т.е. не съм направил ранковите, но и сега след малко почвам да правя пермишените, те ще станат за половин един час, там някъде, докато ги напиша. Kit Start, значи сервер ще бъде факшън, от сега казвам, ще може да слагат TNT-та, TNT-та ще правят дупки такива, т.е. няма да има антиклипър. Ще може да се ограбват хора, ако им паднал факшън от PvP. Друго за сега подробно няма, ако съм забравил нещо. И цените, и цените на така, и цените там за ранковете, ако искате пращайте за ранковете, но това т.е. трябва да говоря с стария хостер, за да ми даде мобил, ако може. Ако не, трябва да се направи ново мобил. Пък трябва да се прави сайт и да плащам пари, пък това са излишни глупости, така ще го помоля да ми потиха, да ми тери неговия мобил там да си тегли парите от тая сервер и да се направя там, да си подмина работите, да се направя сам глупостите работи. Друго за сега няма. Друго. За сега, ако съм забравил нещо, ще го пиша в коментарите, т.е. ще го пиша в дескрипшена. И за сега, чао, надявам се, извинявам се за т.е. проблема, който стана с хостера, но хостера просто се отказа да хоства, това е нормално, т.е. не съм го карал на сила нещо такова, да хоства. И заради това ще го хостим от сайт, няма да има никакви проблеми, няма да има никакъв лут, няма да има никакъв лаг 24/7. И още нещо най-важно, за сервер ще бъде с 100 човека. Значи, т.е. самият сайт ще се хоства т.е. самият сервер ще се хоства от България и заради това ще бъде за 100 слота, но 100 слота би трябвало да е нормално и за сега за него сайт ще стоя. Тоест, оттам ще купа с хостинга, сервера, така да се каже. И довиждане, приятна вечер, коментирайте, гласувайте, абонирайте се, скоро почна да си, скоро почна да снимаме вече геймплей, защото процесора, т.е. в момента почти нищо не мога да правя, защото компа ми се прецака. И ето тук е 2 ГБ рана на 64 бита и компютъра ми се преба много мощно, така да се каже, защото на 2 ГБ RAM не може да служи, т.е. на 2 ГБ RAM не може да има 64 бита операционна система и заради това не мога да играя много игри и почти всичко ми лагва и заради това сега си купя още малко RAM, за да мога да играя хубави игри, т.е. да конвертвам бързо и да правя клипчета така за бързо и да ги качвам, за да гледате за сервера или когато правя ивентите и нещо такова. Довиждане, коментирайте, гласувайте, абонирайте се и чао!